casa, que eu preciso ir ao bonitinho. Ai, graças a minha nisso e beijo. Estou na brava crata que o tesouro na pelagem da base. Mostro de vida a todos nos apomenem. É, deixa cá a igreja. Tu vai, briga. Tu és na telita. Сиганията е голяма, простията също, свинщина цари, но не е лошо, весело и забавно. Ето и водата, не е лоша, не е лоша, симпатична, така плитка, чиста, приятна, топличка, отзади може да се. Голямата атракция е тази шиба на пяна. Не знам как изглежда на записа. Но наживо е зверска цигания. Зверска цигания, мръсотия, мизерия. България пасти да еде по мизерия и цигания. Неки утрепняци се радват. Много е шибано. How are you doing? Те толкова се радват на тази пиана, се едно братче запълно не са виждали. Направо ви казвам, не мога да го разбера този ентузиазъм аз. По принцип аз май така да се кажа, съм малко по-светска личност, отколкото тук дето се вика останалата аудитория. В смисъл чак такъв превъзторг не мога да изпитам от някакви два шнура с пяна. Пяна пускат, какво толкова? Това си голяма краса. Ето го бриха, вижте, гъс. Много е цел. Не е нещо особено, най-откровено ви кажа. Чакам повече. Не успя да ме впечатли, не си ги с нищо. Значи, ако говорим за водата, на Пит-Крик Бей е много по-чиста, много по-хубава, много по-красиво е залите, защото не е залите. Не е залите. Как да е, сидъното е чисто, водата не е чиста, не е прозрачна, не е пистрена. За разлика от Пит Крик Бей в Протарас, е много по-мръсна и по-шибана. Пак е плитко като там, но много по-смотано. Плажната ивица е, хора, българско Черноморие, слънчака, пасти, даде. Гъс до гъс. Не съм впечатлен. Честно да ви кажа,
Не, не е лошо, не е лошо, но очакванията ми бяха за много по-уау. Така да ви кажа, средна работа, трябва да го сравнявам с БГ, по-добре е, да кажем, 5 нива по-добре. 5 нива са по-малко вциганени тия на плажа, нали, чак такива като при нас, нали, гини, татуировки, нали, тия ланците тук, нали, ала Динко, Байганио, Салташна, такова чак няма. Има някаква цигания, ама тя местна е малко по-култивирана. Та е нашата с дините, сирането, семките, нали, с шкембето, биреното, татуировките, нали, трайбъла, дето той излезе от мода преди 15 години, ама те още не се разбрали си гласуват. Чак така свинщина няма, но пак не е достатъчно изискване. Смисъл някакъв хай левел, някакви яки хора, нали, с това изискване, тежкари, нали, с тия тежки, бавни, няма такова нещо. Просто люди. Млади, бедни и някакви middle и low class. High level съм само аз, имам да се влека по бански, за да стане лошо. Free fall! Трябва да се влека по бански, да кофи го купи, къде ми е хавлията? Имам си на хавлията. Пеша! А? Пеша!